Какво става, хора? Днес ще играем Майнкрафт. Това ще е първа част от сериите и отново ще играем с мой приятел. Ако искате пак да играем Майнкрафт, но с модове, или пък да направя други серии, да кажем на Hardcore или на Build Battle, пишете в коментарите. И се абонирайте за моят канал и струпете лайк бутона, ако искате още такива видеа. И да, започваме. Влизаш ли? Пратил съм ти кода. Що така? Значи, пишеш кода и ти пише Can't connect to the server. Ами, отиди на Servers и ти напиши оня код, който ти пратих. Пратил съм ти един код и го напиши там при Add Server на сервер адрес. Само, ами, това... Абе, всичко, което съм ти пратил, напиши. Цялото нещо. Значи, пишеш го и не ти да се конектнеш. Пробвай пак. Значи на сервер адрес пишеш цялото нещо, не само самия номер. И не ти да се конектнеш. Опитай сега. Да, записвам. Не лайв баш, ама правя видео и ще го качвам скоро. Браво е! Ти влезе. Ами, да знаеш, до спауна има такъв... Има плейс планина, върху която има снежен байъм. И има тук спауна е в акация джунгъл. Май беше савана. Да, савана. Да. Като например това. Браво, аз имам две вълна и то в различен цвят. Кафяво и бяло. Скибиди крави. Краво. Ей, изфармих кравата. Омага! Бляк прасета! Аз ще експлорвам. Не от мене. Ще ти кажа координатите, като намеря някой хубав баян. Охо! Намерих равин преди хубав баян. 2 равина преди хубав баян. Окей, казвам, само да убия тук една капява овца, за да мога да си направя едно легълце от нутелас.
Ами от новия апдейт сигурно, защото... Да, направили са нови дизайни. Кравите са ги направили много да приличат на бикове. Координатите са 41 и 248. Що така? Ага. Ама след колко време или сега? Изглежда това видео ще го продължим само аз и вие, хора. Чао, чао. Кажи. Мислех, че си затворил. А. Ей. Perfect. Това ще ни трябва за после, като си имаме печка. Сега нека да вземем дърво. И то в изобилие, преди да е станало нощ. Ще ми се да имаше команди. Ама, нали това е survival сервер, няма смисъл от команди, така че... Това грамотевици ли бяха навън? Няма нищо. Сега ще ходя да майнвам. Уаху! Ей! Flinted Steve. Кирката вече не ми трябваше, аз използвам за други неща. Не, нямам в предвид това. Тези неща.
Абе, ще играем ли, бе? Ще играем ли? Тук съм, ще играем. После. Ничего. Какво? Май сме първи. Така. Сега тук малко да си обзаведем къщата, като сложим така. Е. Е. Хе. Още малко ще си направя ферма за овце и крави. Стига да намеря крави. Ей, това как се озва там? Чуди се защо хората мразят с бризата в Майнкрафт. Време да си направим ферма за жито. Хора, сега... защо семената не се дропват? О, there you go. Последно семе за сега. И нека да си обзаведем къщата. Ей, работещи врати! На, слагам всичко.
Така. Хора, изглежда това е за това видео. Ако искате още такива видеа, пишете в коментарите какви модове да играя. Също, ако искате да продължат тези серии, лайкнете видео. Чакай малко. Това Ruined Portal ли е? Ако искате още такива видеа, харесайте това видео и се абонирайте за моят канал. И пишете в коментарите какви модове да играя. Също, ако стигнем до 100 лайка, ще видим какво има в ето този. Ще видим какво има при този Ruined Portal. И в ето този чест. До скоро!